Винаги ли? Има ли живот след развода? Естествено. Защото това, което не те причуква, те прави по-силен. Ей! Прачката е в мен. А краят всъщност е едно начало. Изберете Това може да се окаже начин да преобърна живота си. живот след развода. От понеделник до петък в 18 часа. Да бъда отгоре. По Кино Нова.